Мисля, че това е една много положителна идея. Най-накрая религията да се върне в класните стаи, там където е мястото, защото трите основни стълба в нашето общество, това са семейството, църквата и, за мен, полицията. Тоест, възпитание, морал и сигурност. Ако ги няма тези три основни стълба в нашето общество, то обществото куца, задъхва се и ние виждаме това в течение на последните години. В училище религията трябва да ги учи на морал, на ценности, на това, което е казвал Господ. Библията трябва да се изучава. Отделни евангелия трябва да се изучават. Отделни мисли трябва да се изучават. Господ е казал, лесно е да обичаш приятелите си, роднините си, нали, какво е, нищо не е. Ти просто ги обичаш. Много по-трудно е изпитанието да обичаш враговете си. Ето такива ценности, каквито в Библията има много, трябва да попиват нашите деца. Естествено с умни преподаватели, естествено с богослови, с теолози, с хора, които могат да им кажат кое е правилно, кое не е, какво е секта, защо не трябва да се върви вляво, вдясно, защо нашите деди, защо тук от 1160 години се навършват от влизането в Христовата вяра. Трябва Борис да ни е един от най-големите и видни наши държавници. Той е направил правилния избор. Аз съм твърдо за въвеждане на религията в образованието.